Днес ще разгледам един артист, за който може би не всички от вас са чували, но той всъщност стои зад някои от най-популярните песни и артисти в момента, като например Молец. Аз лично разбрах за него преди доста време, благодарение на една група, в която и двамата сме, която е група за хора като мен, които обичат кинематографията и YouTube. И откакто го следя, мога да кажа само едно нещо за него. Момчето бачка доста як. Сега е пуснал нова песен, която има доста интересен клип и доста интересно звучение, затова ви представям анализът на Трябва да си ти. Първо, нека разгледаме артиста. Неговото име е Роби. Той започва кариерата си на ютубър, като повечето музикални канали, с кавъри на песни. По-късно започва да експериментира и с друг тип видеа, едни от които са свързани с правенето на музика. Пуска няколко оригинални песни и музикални видеа, които за тогава всъщност имаха доста добра популярност. Каналът му през това време придобива малко последователи, до момента в който поства акустичен кавър на циганска сватба. Че той живота ми с тебе, като циганска сватба. Всичко ще си продължи дори да съм ранен. С тебе най-честната кражба, но без теб няма мен. Видеото бързо набира популярност, което води и до повече последователи на канала. Минава повече време и след това прави още няколко колаборации, като например има голям шанс да сте чували тази песен, защото е най-популярното видео в канала му до момента. Твоя вайб ме зарежда изцяло, тръпки побиват по цялото ми тяло. Твоето чуди се в област полетяло, да сутринта ми казваш чао. Друг интересен и добър подход на Роби е, че започва да прави колаборации с популярни музикални личности в България. Чуго вокала. Някои от тези са музикални проекти, а други според мен доста успешна серия, която се казва Песен за един час, в която прави песен за един час с някой човек. Това сме пичове, аре да чуем какво сме направили. Не, братле, не мога. Прави впечатление, че е много различно от предишните му песни до сега. Предишните му песни са с малко хаотичен стил, с по-рап звучене, общо целящи да звучат по клубовете. Но в описанието си на новата песен Роби пише това: с тази песен ми показвам новата си същност. Това е звучението, което ми влияе най-силно. Аз си мисля, че след работата си с Молец е отключа такъв тип звучение е мястото, на което може да се изрази най-добре. В текста пее за това, че той за пореден път се раздели с някакво момиче, но знае, че ще се върне при него. Утре ще се върни за ден. Ми подсказва, че тази връзка е една от тези on and off връзки. Връзки, които постоянно се разделят, се събират с големи скандали и така нататък. Разбира се, това може да бъде реална ситуация или просто да бъде изразно средство за нещата, които той си мисли и чувства вътре в него. След това той казва, че е готов да бъдат отново заедно, но и дава ултиматум. Имам нужда обаче да спреш да мислиш, да спреш да тичаш и да ме търсиш. Успокой се. Тази част от текста ме кара да си мисля, че момичето всъщност е доста ревниво, което може би е една от многото причини, поради които се карат и разделят постоянно. Все пак буквално и казва: успокой се, стой мирно, дръж се малко. Следващата част ми звучи малко като след скандал. Дишай, с мене дишай, душата мотивирана е виша, всяка спънка и дава сила, моята грижа, отвори се и... Едва ли не се опитва да я успокои, че въпреки всичко се обичат и как едва ли не всичко ще се оправи от тук нататък. В припева обаче нещо друго се случва. Той я моли да му каже, че го обича. Пак на мен се облегни, после нещо ми кажи, знам понякога боли, просто трябва да си ти. Мисля, че вече имам идея за какво иде реч в тази песен, но ще го оставим това за заключение. Във втори куплет пък и подсигурява, че никой не е познава толкова добре колкото него. Облегни се на мен, знам всичко, твоята болка и мъка, твоите мисли в тежък момент. Е, че той е там в момента и може би винаги за нея. Моята роля е тук, моите мисли във всеки момент. Песента завършва с повтарянето на думите "Трябва да си ти", което е името на песента, убеждавайки себе си и момичето, че те са един с друг.
Видеоклипът е режисиран от Виктория Караколева. На пръв поглед непознат режисьор, но всъщност трябва да знаем, че тя стои зад някои много интересни видеа, като повечето от видеята на Виктория Георгиева. За мен тя е доста интересен режисьор, умее доста умело да използва различни изразни средства, за да покаже някакви неща във видеята си. За някои може би е твърде арт, някой може да си мисля, че смисъл е толкова дълбок, че няма смисъл вече, но на мен ми харесва това. Първото и най-очевидно нещо е, че видеото върви наобратно и води към началото на конфликт, довеждаш до разделата им. Това според мен е чудесна метафора за такъв тип връзки, понеже при този тип връзки винаги се връщаш на едно и също място и всъщност винаги се стига до конфликти и може би някаква раздела. Тук Дамян Димитров, който е кинематографът и колориста на видеото, също успява да ни каже нещо за връзката им. Кадрите, които не са от конфликта им, се вървят в нормално време и също така имат по-топли цветове, за разлика от студените и безцветни кадри в останалата част на видеото. Картината е доста мека и дори малко бих казал като в приказка. Кадрите са само в близък план и към техните черти по лицата им, очите, устните и така нататък. Използването на такъв тип кадри на тези цветове ни показва, че едва ли не те живеят в един свят, в който единствено те съществуват, те едва ли не обсебени един от друг. Нека да се върнем на основната история. Но преди това да направим едно нещо, за да е по-лесно да разберем. Видеото, което е вече ревърснато, ще го направим, ще го ревърснем отново, за да тече в нормално време. След като спират колата и следят, започват да се карат и бутат. И двамата се крещят, когато тя се откъсва от него и започва да бяга. След това той я подгонва с колата и до там. Това е много важно да го знаем, защото в финалната сцена показват алтернативна версия на това. След като видеото връща времето назад до началото на скандала, виждаме тази друга версия на тази сцена. Вече в реално време, след като колата спре и започва да си викат, Роби прекратява скандала, като успокоява и едва ли не и се извинява. Според мен има два начина, по които можем да разберем това видео и тази песен. Единият е по-оптимистичен начин, който ни казва, че въпреки всички скандали в една връзка и всички караници и така нататък, ако двама човека се обичат, без значение какво се случва, те ще могат да го преодолеят. Също така може би се опитва да ни научи, че е важно да прощаваме грешките на другите и да имаме смелостта да признаваме нашите грешки. Може би ако приложим всички тези неща, ако наистина обичаме този човек, ще останем с него или нея за винаги. Но като човек, който е бил в подобна връзка, аз имам друго мнение. Връзката, която се описва в тази песен, според мен не е романтична въобще и всъщност е доста токсична. Той е някакъв обсебен от нея, тя е супер ревнива, оставя го на всеки 2 дни, защото не му вярва. Карат се, сдобряват се на следващия ден от начало. Според мен цялото това видео е една фантазия на Роби или на който да е героя там. Близките кадри, за които споменах, вече показват точно такъв тип свят, една фантазия, където тези двама човека са обсебени един от друг и са като конска паци. А това, че видеото върви назад, е това, което всъщност героят или Роби иска да направи, да върне времето назад, за да оправи грешките си. Което също е част от тази фантазия, защото истината е, че не можеш да върнеш времето назад, не можеш да поправиш грешките, които вече си направил. И ако си в такава токсична връзка, може би е време да избягаш от нея. Благодаря, че гледате. Дай ми ръцете си, че търсят ме винаги и по пътя избран ти, кажи ми. Много яко, ти си разбрал видеото по-добре и от мен, честно казвам. Душата мотивирана е виша, всяка спънка и дава сила. Моята грижа, отвори се и в тебе приеми я. Остави ме винаги.